Вечер, вие сте с новините на телевизия Шумен на 18 януари. Аз съм Ирина Павлова. В началото нека видим водещите теми. Икономиката в областта ще продължи да расте, но с забавени темпове. Това прогнозира председателя на Търговската палата Христо Дечев. 11 години затвор за мъж убил със селянин заради жена. Осман Емин беше признат за виновен за смъртта на 54-годишния Юксел Ахмед. Православната църква почита днес паметта на Атанасий Велики. Според поверието, дойде ли Атанасов ден, идва и пролетта. Няма ограничения за движение по републиканската пътна мрежа, информират от областното пътно управление в Шумен. Затворено става общинския път между Велино и Живково. Трудният достъп до населените места стана причина 7 училища в Шуменско да бъдат затворени. Принудителната ваканция е за професионалната гимназия по селско стопанство в Велики Преслав, средното училище Георги Раковски в Каулиново и основните училища в селата Иваново, Марково, Мировци, Риш и Живково. Към момента няма информация кога учебният процес ще бъде възстановен. Икономическите теми в емисията. Икономиката в Шуменска област ще продължи растежа си през 2017 година, но с забавени темпове. Това прогнозира председателя на Търговско-промишлената палата Христо Дечев. Според него, новите инвеститори в индустриалната зона ще изпитат сериозни трудности при намирането на работна ръка. През 2017 година може да се очаква известно оживление в индустрията, дължащо се най-вече на евентуални нови инвестиции. Според икономиста Христо Дечев, предприемачите ще изпитат доста затруднения да обезпечат производствата си с квалифицирани кадри. 2017 година няма да е най-добрата, сравнена с предходните две. Защото всички прогнози са за очакван растеж, нищо остане залата на растеж. Това се отнася и за Шумен, и за страната. Но щом страната забавя темповете, щом Европейския съюз забавя темповете, това означава, че и в Шумен този процес ще е налице. Очакването ограничен икономически растеж се дължи най-вече на несигурната бизнес среда в Турция, откъдето идват голяма част от инвестициите. Дечев посочи, че не очаква развитие на бизнес средата в региона, защото това предполага провеждането на държавна политика, каквато в момента няма. Икономиката, българската, се движи преди всичко от малкия бизнес. Над 90% от предприятията са малкия бизнес. Там са големите неизползвани резерви, а не в големи. Така че дори да стартират тези в индустриална зона, това е добре, това е плюс, позитив, но само това не е достатъчно. Трябва програма, която да насърчава именно от типа на фамилен бизнес, на типа на самонаемане. Според Христо Дечев, развитието на малкия бизнес може да се случи най-бързо, чрез връщане на младите и образовани хора от чужбина. Ние трябва да работим за това. Тези, които са отишли в чужбина и са добили опит, знания, познават средата, да могат да се върнат, да имат стимули да го направят и да развият и тук собствен бизнес. Това обаче не е по силите нито на бизнеса, нито на местната власт, а е нужна целенасочена държавна политика. Министерския съвет прехвърли днес на община Шумен бившето военно поделение и дивизията. Имотът е с площ близо 55 декара и включва 32 сгради. До сега терена беше собственост на Министерството на отбраната. Министър Николай Ненчев обеща имота при визитата си в края на миналата година. През 2011 част от терена на поделението беше предоставен на общината и към момента сградите се използват като база за общинските предприятия паркова и обредна дейност и чистота. Обсъждат се различни предложения и идеи за предназначението на прехвърлената днес част от имота. Още теми от деня. 17 милиона 620 хиляди лева са заложените средства в план сметката за чистотата тази година. Администрацията предвижда закупуване на нови съдове за отпадъци, които ще бъдат поставени в Шумен и селата. Днес съветниците от Постоянната комисия екология и селско стопанство одобриха необходимите разходи за дейностите сметопочистване, сметоизвозване и зимна поддръжка.
За нови съдове за битови отпадъци в план сметката са заложени 765 300 лева. Недостиг има основно в селата, обясни пред членовете на комисията Живка Атанасова, главен експерт екология в община Шумен. И предвиждаме да закупим допълнително съдове тази година. Това съответно ще увеличи броя на обслужваните домове и се налага да завишим тези средства. Заложените за сметопочистването на селата средства са в размер малко над 616 500 лева, като е предвидено съдовете за смет в малките населени места да се извозват два пъти месечно. В общата план сметка 6 милиона 500 хиляди лева са постъпленията от такса битови отпадъци, която тази година остава непроменена. Днес съветниците от Комисията по екология и селско стопанство дадоха съгласие да бъде продължен срока на действие на общинската програма за намаляване нивата на замърсителите в атмосферния въздух. Най-сериозният проблем остава наднорменото съдържание на фини прахови частици в зимните месеци заради масовото използване на твърдо гориво от домакинствата. За изпълнението на залегналите в общинската програма мерки, общината ще кандидатства с проекти по оперативна програма Околна среда. Тая програма специално за намаляване на праховите частици вследствие на твърдо гориво, това да се поставят филтри в комините. За мен тая е малко сложна програма, тъй като да се осъществява стабилност на тази програма в продължение на 5 години е малко трудно. Според заместник кметът по строителство и екология, намаляването на фини прахови частици ще се постигне чрез газифицирането на повече обществени и жилищни сгради. С финансиране по оперативна програма Околна среда има възможност и за закупуване на специализирана техника за миене на улиците. Кметовете на населените места в община Шумен трябва незабавно да организират преброяване на домашните птици в селата. Това е една от мерките, които Общинската епизоотична комисия набеляза с цел превенция на заболяването птичи грип. В случай на повишена смъртност при домашните птици, стопаните трябва незабавно да уведомят кметовете и областната дирекция по безопасност на храните. Необходимо е фуража да бъде съхраняван в закрити помещения. Друга важна мярка е да не се допуска излизане на домашните птици извън дворовете, както и контакта им с диви мигриращи птици. Доктор Димитър Димитров, главен експерт в отдел здравеопазване на животните в областната дирекция по безопасност на храните, информира, че Шумен е една от малкото общини в страната, все още не засегната от заболяването инфлуенца по птиците. Затова е необходимо да бъдат взети строги превантивни мерки. Важен момент е, че се набелязват мерки за евентуалното загробване на унищожените птици около огнището на възникване с цел неразпространението на болестта в по-голям район от този, който е установен. Забранява се продажбата на домашни или други птици на нерегламентирани пазари, както и провеждането на изложби. 59 са огнищата на птичи грип до края на миналата седмица в страната, като засегнати са предимно ферми с патици. Над 30 изоставени деца от Шуменско са били осиновени през миналата година. 189 мълчугани са настанени в приемни семейства. Статистиката на социалната дирекция в Шумен показва, че областта остава водеща в страната по брой приемни семейства. 90 деца са били вписани в регистъра за осиновяване през изминалата 2016 година. 46 от тях са здрави и 44 болни. Децата, които за съжаление са болни, много трудно се осиновяват на територията на страната и обикновено след изпълняване на изискванията, които са поставени за международно осиновяване, тези деца Съвета по осиновяване постановява да бъдат предложени за международно осиновяване. 21 деца са намерили семейство на територията на страната, а 10 са били осиновени в чужбина. За сравнение, през 2015 сираците, на които е осигурен дом, са били 44. Може би децата намаляват, първо, и второ, желаещите пък да осиновят деца се повишават драстично. Аз бих казала, че ежеседмично ние вписваме в регистъра за родители, които искат да осиновят деца, някъде около 5-6 семейства на седмица.
32 са семействата, вписани в регистъра за кандидат-осиновители в областта, показва още отчетът на дирекцията. 174 са приемните семейства, от тях 2 са доброволни, останалите са професионални. Броят им намалява с 10 в сравнение с 2015 година. Към момента областта разполага с достатъчно приемни семейства и целта на експертите е повишаване на качеството на услугата. Имаме много приемни семейства, които искат да отглеждат новородени деца. Малко ни притесняват приемните семейства, които са с профил за отглеждане на дете с увреждания. Постъпват при нас искания за настаняване в приемно семейство на деца, които имат някакви увреждания, и ние трудно успяваме да намерим подходящото приемно семейство. През миналата година няма постъпили сигнали за нередности при отглеждането на деца, настанени в приемни семейства. 11 години затвор за мъж убил със селянина си заради жена. Днес Шуменски окръжен съд призна за виновен 54-годишния Осман Емин от Каолиновското село Синивир. На 14 ноември 2015 година под влиянието на алкохол мъжът нападна и уби с тухла Юксел Ахмед заради ревност. Присъдата може да се обжалва пред Варненския апелативен съд. Трагедията се разигра през зимата преди 2 години след банкет, организиран от новоизбрания кмет на Синивир. Причината – бившата съпруга на Осман, която след раздялата си с него започнала да се среща с Юксел. В фаталната вечер доста по-едрият Юксел настигнал Осман и опитал да го удари. Той отговорил, като грабнал тухла от близкия зид и заудрял опонента си. След като Юксел паднал на земята, убиецът му вдигнал 23 кг камък и го стоварил на главата му. Каква присъда очакваш да ти даде съда? 15. 15 години? Ако ти даде 15 години? Какво мога да направиш? Съжаляваш ли за случилото? Съжалявам. Как си спомняш инцидента? Ако не беше пил, щеше ли да се стигне до... Нямах задни мисли. Делото се гледа по съкратена процедура. Прокуратурата поиска наказание от 20 години затвор, което с редукцията трябваше да се намали на 13 години. Съдебният състав присъди 11 години и 4 месеца при първоначален строг режим. За мен лично това е една справедлива присъда и отговаря на доказателствата по делото. Нали, чухте и обвинителния акт какъв беше. Това е едно битово убийство. Осман трябва да плати съдебните разноски в размер на 1900 лева. Православната църква почита днес паметта на Атанасий Велики. Народните представи, свети Атанас господства над зимните студове, ледове и снегове, покровител е на домашните животни. Според поверието, дойде ли Атанасов ден, идва и пролетта. Над 700 жители на община Шумен празнуват днес. Най-много са имениците, носещи името Атанас, 485 има. Дамите кръстени Атанаска са 152. Повод да вдигнат на здравица имат и всички носещи имената Наско и Нася. Как посреща празника една именичка от Шумен, разказваме в следващия репортаж. На работното си място посреща празника дългогодишният ръководител на шуменската статистика Атанасила Настева. В превод от гръцки името Атанас означава безсмъртен. Празникът е тачен и в съседна Гърция, откъдето идва родословието на Атанасила Настева. Като малка никога не одобрявах своето име, не знае защо, но така или иначе то е нестандартов предвид това, че е гръцко име. В Гърция също отбелязват този ден и за разлика от тук при нас, когато наблягаме като чили на рождените си дни по отношение на личните си празници, в Гърция водят имените дни категорично. В южната ни съседка широко застъпена е традицията имениците да не канят гостите си, като всеки може да отиде без покана в дома на хората, празнуващи на тази дата. Но макар е тачена от православната църква, у нас все по-малко хора имат повод да почерпят на Атанасов ден. Много малко родители избират за новородените си деца това име Атанас за периода 2011-2015 година. При новородените момчета в нашата област само 13 дечица са получили това име, докато при новородените момичета няма нито една Атанаска. Ако продължава така, очевидно името, женския вариант на името Атанас ще отиде в историята. За това, че името Атанаска вече е отпаднало от предпочитанията на родителите, потвърждава и официалната информация от местната администрация. Последният път, в който дете е кръстено с името Атанаска, е бил преди точно 10 години.
Ученици и учители от професионалната гимназия по архитектура, строителство и геодезия в Шумен дариха доброволно кръв. Акцията, организирана от отделението по трансфузионна хематология към Шуменската болница, е първата за тази година. Само за половин час днес шестима ученици, навършили пълнолетие, дариха кръв, а десетки други чакаха, за да им бъдат направени задължителните изследвания. Дванестокласниците Ивелин, Евгений и Андрей бяха сред първите доброволци. Какво ви мотивира да се включите в кръводарителската акция? Еми, по принцип, нека съм искал да даря, ами не знам, просто да помогнеш на някого, нали? Им да помага на хората. Учебници, не? От училище и ТСА плюс. И като цялото е? Да, в смисъл, самото чувство да знаеш, че някъде някой в нужда, в смисъл, после нужен си на някой, в смисъл, може и да го познаваш, ама в крайна сметка ще му помогнеш. При организацията на кръводарителските акции в училищата, огромно съдействие на екипите от отделението по трансфузионна хематология оказват медицинските специалисти по места, а все повече млади хора се отзовават на апела да дарят кръв, за да бъде спасен човешки живот. В училищата всяка година навършилите 18 години ученици са различен брой. Днес желаещите, голяма част от тях даряват, за да помогнат, други от интерес. Всеки решил да се включи в акция по доброволно кръводаряване, попълва специален въпросник и преминава предварителни изследвания, обясни медицинския фелшер Галя Григорова. На всеки доброволен кръводарител се мери кръвното, пулса, хемоглобина, води се и допълнителен разговор и след като бъде одобрен, става кръводарител. През месеците януари, февруари и март кръводарителски акции ще се проведат и в други шуменски училища, както и в детски градини. През миналата година кръводарителите в областта са били 2922, от които 784 от екипи в населените места и град Шумен. Сега нека се припомним водещите теми. Икономиката в областта ще продължи да расте, но с забавени темпове. Това прогнозира председателя на Търговската палата Христо Дечев. 11 години затвор за мъж, убил със селянин заради жена. Осман Емин беше признат за виновен за смъртта на 54-годишния Юксел Ахмед. Православната църква почита днес паметта на Атанасий Велики. Според поверието, дойде ли Атанасов ден, идва и пролетта.